Осемдесетте години на миналия век донасят известност и богатство за краля на поп-музиката Майкъл Джексън, но едновременно със звездната слава в жълтата преса се отприщва вълна от слухове, подпомогнати от собственото му странно поведение. Когато започва да променя лицето си с многобройни пластични операции, британските вестници го обявяват за Хахо Джако. Неговите най-верни фенове не го изоставят по време на скандалния съдебен процес, в който е обвинен в педофилия и го грози реалната опасност да влезе в затвора. Срещу 4-6 годишния поп-певец Майкъл Джексън са повдигнати обвинения в конспирация, целящо отвличането на дете, временно задържане против волята и изнудване, 3 обвинения за извършена гавра с малолетен, както и опити за такава, и 4 обвинения в прилагане на интоксикиращи вещества, алкохол, с цел улесняване на извършването на оглавно престъпление. След излъчването на документалния филм на Бешир, майката на Гави Нарвизо повдига обвинение срещу Майкъл Джексън за сексуален тормоз над сина и кратко. Окръжният прокурор на Санта-Барбара Томас Олснедън заявява, че според законите на Калифорния да спиш с дете без да има някакви категорични доказателства за насилие, само по себе си не се счита за престъпление. Майкъл Джексън се чувства предаден от Бешир и заявява, че филмът представи изкривена картина за неговото държание и бащинско поведение. Твърди, че журналистът е използвал за филма само онези материали, потвърждаващи собственото му негативно мнение за певеца. Майкъл подава оплакване в независимия комитет за телевизия в Англия и в комисията за стандарт на излъчванията. Арест и разследване. Заедно с заповедта за обиск на Неверленд е издадена и заповед за ареста на Майкъл Джексън. По това време той записва клипа към най-новия си сингъл «One More Chance» в Лас-Вегас. На 20 ноември Джексън пристига в нает самолет на летището в Санта-Барбара и се предава на властите. Откарват го в окръжния арест в Санта-Барбара, където излиза от полицейската кола, окован в белезници. Снимките на окования идол предизвикват недоволство в целия свят, тъй като употребата им е напълно излишна, имайки предвид, че той се е предал доброволно без никаква съпротива и е нямал намерение да бяга. Много адвокати и поддръжници на Джексън виждат в това опит на полицията и медиите да убедят обществото във вината му, а други внасят и расов елемент в действията на властите. Майкъл Джексън е обвинен в гавра с дете под 14 години по член 288 А от Наказателния кодекс на Калифорния. Пускането под гаранция на Джексън става възможно срещу сумата от $3 милиона. Обвинението протестира под предлог, че той може да реши да избяга в чужбина. Много страни в Европа, Средния изток и Африка боготворят певеца и някои от тях нямат споразумение за екстрадиция с САЩ, дават за пример Андрю Лъстър, наследник на Max Factor Cosmetics, обвинен в серия от изнасилвания, който избягва в Мексико, когато е пуснат под гаранция за $1 милион. Според мнозина Джексън има основателна причина да бъде ядосан от размера на гаранцията и да счита за расизъм, тъй като Фил Спектър, музикален продуцент, обвинен в убийството на залязващата актриса Лана Кларксън, е пуснат само за $1 милион, макар да е обвинен в убийство. Съдия в процеса е 60-годишният Родни Смелвил. Сред адвокатите на